Къде? Добър ден на всички. Колеги, как се разбрахме, първо няколко снимки да направят големите фотографии. Готови ли сте? Готови ли сте? Благодаря ви за търпението. Добре дошли на всички на нашата пресконференция. Представям ви участниците в нашето събитие. Господин Наско Сираков, спортно-технически директор на клуба. Сега само да ви кажа, новия старши пресконференцията, извинявам, ще прекъсвам. Днес ще водим една пресконференция. Ние ще водим пресконференция. Господин Наско, това ще е положението. Първото нещо, с което започваме. Само ще направя така на студия, мога да ви гледат всички. Господин Сираков. Първо да кажа, аз нямам никакъв. Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, да сваляме ние. Ние ще свалим на проблем. Ще свалим този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле не от свинете ни, от не знам от кой. Свали фанелката. Чули? Защото след 5 секунди ще ти свалиме ние. Аз ще сваля, бе, тресувам и сешуш. Свали фанелката. Тежки са нещата, вярно ли? Свали фанелката. Свали тия туцелен според бе. Свали фанелката. Сваля го това, бе. Събличи тази фанела, бе. Събличи фанелката, бе. Свали фанелката. Събличи фанелката и може да тръгваш. Събличи фанелката. Събличи фанелката и си тръгваш. Няма да носи фанелка на Левски, няма и това. Точно, няма да носи фанелка на Левски.